В днешният епизод на GTA 5 Криница имаме нова зона. И тя е около плажа. Като обаче ще имам тайна мисия да взривя 4 автомобила, които са на гонещите. А взривяване на всяка една кола от техните ще бъде бонус за тях, защото ще разберат горе-долу къде се намирам. Ще успея ли да взривя всички коли и да се измъкна? Предстои да разберете. Вие ако желаете още GTA 5 Криница, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви споделя и кога ще бъде следващият лайв, той ще бъде в четвъртък, тъй като утре ще бъде в София и ще снимаме един доста интересен влог, който може да очаквате и във влог канала. И последно нещо преди да се прехвърлим в виртуалния свят, искам да ви кажа, че правим раздаване на безплатна двудневна почивка в Instagram профилът ми. Така че ако желаете да получите безплатна двудневна почивка в Гърция, може да посетите последният ми пост в Instagram, за да разберете какво трябва да направите, за да спечелите. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, раз, два, три, айде! Тъй хора, както вече знаете, трябва да взривим 4 коли. А тази мацка, дали мога да я кача? Как се пипа, майко, майко! Ама не иска, трябва съм със спортна кола. Идам. Заредил енергия той. За какво ти е тая енергия на тебе? Ще си остане тук, за жалост. Не знам. Нямам идея къде са останалите, но... Аз мисля да се запътя към първата кола, която да бъде на бензиностанцията, но ще изчакам 3 минути поне. Вземи да гръмнеш нещо, а? А, гледай, аз сега съм започнал! Няма да си давам зор, аз ще бъда техничен играч. Абе, чакай, ела да поядем малко шоколадче заедно. Ще бъдеш идиот, няма да си техничен. Не съм като Фокса да тичам и да гърмя всичко живо. Бум-бум! Брат, аз просто не мога да го видя има... къде е. А, ето го той, а. Ще се разхождам с стики бомба в ръка. Вето. Ако, Васе, ако ме намериш, ти позволявам да ме гръмнеш от колата с стики бомба. Добре. Да. Аз имам известни представа къде може да се намира. Аз съм с стики бомба в ръка, само трябва да я оцелиш. А, трябва да я оцеля? Да, да, той ще гръмне, ако я оцелиш. Аре, брат, не искам просто да намеря някой, не искам нищо. Ето я бензиностанцията. А, мисля, че ще е по-лесно, ако просто оцелиш стики бомбата. В ръката ми. Няма е май... специално за теб. Седят около нея. Не, не. Аз мога ли да слагам приемамки? Той е там малко съмнителен отпред. Как движи, да. Той е съмнителен. Не мога да си имам... Сега ще ме намери, нали? Гърмящи приятелчета. Не, не можеш. Ама аз ли мога? Сигурен съм, че шоби сложиш 4 на колите, не са ти приятелчета. Ама да гърмя само е скучно. Не си беше викнал сирийските другари. Това е Васе 100%. Казвай къде е? На бензиностанцията. Ооо. С Кова, как си кажеш това е причин на доминатор? Бяло с червена линия. Феникс. Не Феникс, бе. Виж с гъб беше. Да, гаунтът. Какао! Бял с червено. Гръмна бензиностанция. Три бензиностанция. Да, гръмна ми колата. Къде, къде? На... бензиностанция. Магазин за дрехи, магазин за дрехи. За... А, виждам го. Здравей, здравей, здравей. Кога имам преследващо, че съм с по-бърза колата. Давай, давай. Сега в момента е, няма никъде. На бензиностанцията се върна. Фок се с нея се тъпка шоколада, бе. Минава по муравата. Какао! На китайското нещо, Фок, здравей! Идам! Васе, с стики бомба съм в ръка, ти си много добър шофьор. Не, бе! Васе, какво става? Радвам се, че забеляза. Ела да гръмна с теб! Фок, защо ти трябва да го гръмна? Ела да гръмна с теб! Фок, позволявам ти да го гръмнеш. Не! Гръмни! Забеляй го, знам, че искаш. Веднага направи дум-дум. Е, разкари се от мене! Ай, знам, че искаш да гръмне на плажа, е между другото. Ай, на плажа е... Аз иначе как да го гръмна? Той за какво го държи? Е, спираш и го взриви.
Да, да, той има 50 човека. А, отиде отстрани. Джиджи, аз съм идиот. Просто спрях на място и не мога да тръгна сега. Къде сте? А, ето го, намери го, взе за пред мен точно. Еле, ти си бах ти вързалия! На някакво... Не знам, да... края на плажа отидете, ще не видите. Боре, ти по-добре, по-добре бъди с кола. Това е най-близък до плажа. Да, това пред мен, пред тебе, пред тебе, пред тебе, да, шибай го. Е, пели ли, бе? Басе! Със скутера. Да, ще пускам всичко живо. Значи ме го отиде. Не, на първо, къде на плажа? Имаше стълб. Вече не на плажа, отиваме на Виенските острови. Виенските острови? Ами, книбе, не мога да ти го обяснявам. Ми не мога да стигна на острови. Какви кошчета? Вижте вътре в тази къща, бе! Едно кошче ли има тук? Не, бе, чакай, шо няма пистолет в ръка? Ей, на къдър на игра? Няма да игра тази игра, защо няма пистолет? Къде, къде, къде? Взе моята кола, бял фел. Къде бе? На островите, някъде. На мощчето. Тръгна, тръгна напред по мощчето. Да, да. Отиде и излезе на главния булевард. Тоест подълга. Зави наляво. Наляво зави, да. Десно. Продължава. Ти помага ли ми спукал? Е, баш. До магазина. За дрехи сега ще минем. Леле, то съм много досаден. Ре, то магазин за дрехи, бе, пич. Аз ти ми си взема едно нещо. Просто ми е много бълно. Аз го намерих. Как ти го изгуби? Къде? Намерих го. Къде? Следя го, докато не намерим... Къде? Загубил го. Къде? Не, намерих го. Къде? На някакъв билборд с... Ама ти си за спортна кола! Това не е спортна. Как че не е? Не е. Ето, купе. Ооо, брат. Къде? На втория път, където го намерих. Ааа! Телепорта се пред него, какво стана, бе? Нещо ми лакна. На мостовете пак, на мостовете. Защо полицайите се стрелят? За една полицейска кола ще излезе. Добре, не може да караш полицейска кола. Какво? Тото е лево! И пожарната се стрелят полицейска кола. Бързо! Не, продължава пред мостовете, той ме изхвърли. Наляво зави, наляво зави, към плажа отива някъде. Аре бе, чингели, смотани, стапанарците ви глупости, дед ги правите, бе, нека дърници. Сигурно е завил надясно. Ето го, скри се тука! Скри се тука! Какво за тебе, бря! В глухата уличка! Е го тука! Мърди, мърди! Бързо го търси със своето АТВ! Какао! Какао! Пау! Ето го, бе, бяха пеша! Ей, нека! На бъргаршота, на бъргаршота пеша! Полицаите го цупат! Не, не, няма да ме убиеш, няма да стане. Не, аз друго правя. Полицайте, шишките чегета, Фокс, давай, дум, дум, веднага. Е, той е до колата. Дали да приема дум, дум. Мале, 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 мале. Полицейската кое? Да, кое, ето го, да. Аз съм това, бе. Аз съм това, бе. Те бия. Абе, пична. Не го, не, не го убиха полицайте. Не, ще да не изпиша. Какво? Това аз не моля, съм в полицейска кола. Не. Що не, тя не е спортна. Нямаш, тя е счупена. Е, добре, бе. Ама... Пожарна, пожарна, това не мога да съм, нали? Чакай малко! Обърна ти го гори тук. Какво? Нямам идея къде е въсето вече. Вие знаете ли колата къде е? Той, аз, защото реших да го дам, ще дам при полицаите и не почна да го стрелям. Кое, ще си взема ето мъсъл. И си мисля, и оставих полицаите да го убият. Като вие отидете, аз трябва да го... А, пак е там, пак е там! А не, чакай там. Не, бе! Това май никога не е било, Васил. Знаеш ли тази работа? Не, няма шанс. Но сега кажи ни, че по някое време сме те гледали. Беше ли ти там при полицаите, където се стреляш? Вие направихте пълна глупост по принцип! Е, стига, бе! Кажи, де, ти ли беше? Да, бе, аз бях, но вие направихте много голяма глупост! Аз ги оставих те да се оправят с теб, като отиде АТВ-то и изчезна ти. Попално като Фокс отиде там и ти изчезна. Аз спрям да те гледам тогава. Аз видях само как някой се качва в колата, не съм видял нито един друг човек. Абе, кой е на АТВ? Аз. Фокса. Ох, майко. Ама айде да обясниш какво стана, защото ти бе... Чакай малко! Ще видите, няма да подказвам, че сега ще ме хвалите. Не, там е лошко, отивайте бързо. Кой е това тука? Аз. Той, аз съм убил на клиповете, той обожава да се скрие да кампи като... Аз съм чисто черния с черния костюм, да не ме бъркаш. А той половин час и седи на едно място и не е му... Ай, what the fuck? Защо полицията ме стела? Ей, хелло! Кой си ти, кой съм аз? Ти си ми от тази полиция. Не бе, не бе, не ме бутай, бах ти тъпе полицай. Брат, аз се загубих. Бит, защо ме кога 3 звезди, what? Ей! Убил полицай, звъни на Лестър. Аз звъннах на Лестър, късет като губих. Мале, мале.
Положението, хора, е много лошо. Имам кулдаун, 2 минути. Аз не съм го видял, аз само видях бургера как се качва. Мисля, че те видях да взривя тая кола пеша. Аз видях бургера и си помислих, че това е Васето, а бургера не каза нищо. Не е вярно, казах ти 10 пъти, че съм аз, но те тук се надвикват. Искам веднага обяснение как е възможно. А знаете ли как беше възможно? Това наистина бях аз, това не беше бургера. Бургера из троли. Не, бургера беше. Аз бях. Той казва, че е той. Аз казах, че съм аз, това не костюм. Не, не, мъкни, мъкни, не говори, чакай да ти обясня какво стана. Значи аз отидох, седях в полицейска кола, следях полицейски кола и бургер казва, какво правиш, това съм аз. И след това се връщам на бургер, защото изведнъж бургера е там. Я си към добре, най-вероятно. Не бе, аз на монстъра говорих, бе, брат. Така. Не, Фокса и Строли, аз говорих на монстъра, защото монстъра ме блъскаше и му виках, какво правиш, какво правиш, това съм аз. Искам да си вкараш полицейската кола и да замълчиш. Пич, искам да си отпушиш ушите, защото си глух, брат. Добре, не забравяйте, че има да гърми коли. Се някога ще гръмне пак нещо. Просто така, тогава няма да го изпуснем. Той за сега е гръмнал само едно нещо, между другото. Да. Аз си карам го притиснах, ме бургера го оттисна. Не е вярно, Фокса го оттисна. Бургера просто му каза, искаш ли да се тръгнеш? Айде! Айде! Брат, монстъра ме блъскаш, бе. Монстъра, ти си виновен. Какво му виновен? Аз разглеждах. Ти ме блъскаш и мене, брат. И аз викам, не, дей, това съм аз, това съм аз и някакво... Не съм те блъскал някакво... Блъсна ме! Много. Васе, безплатен фри пас от бургера. Така. Не е вярно. Имаш безплатен фри пас. Колата на плажа! Колата на плажа! Гръмна е? Да. Разбира се, че е на плажа, когато съм най-далеч от това. Добре, защо раят камиона ме удари и ме подгони полиция? Защото като удариш полицейска кола те гоня. Ама, няма значение, че дай назад и ме удари. Няма значение. Сега ме стрелях тебе, брат. Мале... Обаче много полиция се навъди. Супер много полиция. Няма да го намерим сега, той абсолютно безплатно си го взриви. Добре, трябва... Айде някой да варди останалите коли. По един човек около колите. А! И двама които търсат. Е, това е кемпин. Някой направо ще му търси. Да, аз бях. Айде бе. Кое е с червената кола? Чакаме милицията. Маля, аз там направо човек се спекох, ти разбираш ли? 4 звезди някъде ме подгони. Не, 3 звезди. Пукаха ме с картечници от хеликоптерите. Страшно беше. Добре, би трябвало да се махна до всеки момент. Пиу, пиу, пау, пау, пау. Аз не знам къде са останалите две коли, няма да си представя. Аз знам. На същите места. Чай да си отворя картата, да ги видя къде съм. Виж ме аз къде съм. Не бе, аз на картата в Дискорда. Виж ме къде съм. А, добре. Значи, това на тенис корта си го взривил. Да, полиция не се разкарва. Това на тенис корта си го взривил, Василе, така ли? Няма да кажа кое, аз казах като взривявах, да си помнил. Е, ти каза на плажа, няма друго на плажа, та трябва да значи. А. Взриви автомивката и плажа. Нали така? Аха. Това са ТВ-то. Аз. Полицайте, защо ме подгониха? Нищо не съм направил, лад! Ти си злодей, имат как право. Така? Какво? Бургера, ти ли се стреляш на мост? Нищо не направих аз, нищо не съм стрелял, бе! Ти ли се стреляш на мост? Не, бе, брат! Пич, 10 пъти казах, не, брат. Пич, аз мога да ти обещая, че мога да мина цялата криница пеша по... и да гледам на всички коли пеша и няма да ме намерите. Абе, пич, просто си карах и ме подгониха, what? What? Да, това е като крадеш коли. Не съм откраднал нищо, абе, пич! Седя си, бе, брат, буквално си седя. Буквално нищо не значи, съм направил. Значи той гръмна бъргър, защото и та другата. На бензиностанцията е жива колата. А не, чакай, гръмна на бензиностанцията. Во здраве, кей, средата, двете в средата са живи монстра. Brain damage opening. Ба това е, в средата няма коли, има само една в средата. Има две. Слушайте сега, на бъргър шота са я прикрили. И... това, което аз ще я направя, е да вляза от долната уличка и ще я взривя пеша, за да не ме видят. Така че трябва да мина насам, сега надясно и да оцеля пряката за бъргършота, което ще бъде малко трудничко. Така. Ако мога да вляза и да си сменя прическата, ще бъде супер. Ще се направя като жена.
Ама вие сега търсите ли изобщо, защото... Аз искам много обича, от тия са глупаци. Зоната е толкова грамадна, че ни да те търсим, няма да те намерим. Е, бати, полицията кара цивилни коли. Тролят ли те? Аз очиях чак при Life Invader, ама... Еми, Фокс, той ти си C4 пък... Добре, аз мога ли да питам Иван как ме намира толкова лесно? Е, сега ще открадна кола и нямаме подгони никога. Просто запомни скина и те виждам. Брат, полицаите са най-умното нещо в тази игра. Аз дори не знам как да отида до бургера. Каре, аз горя Васето на бургера сме. Да, браво, мерси, че си на бургера, аз не знам как да отида там. А, виждам ви. Тай, гониш Васето ли? Да, той е с сив... Абе, майната ти работа, ма умен деградирал! Кой от двамата е той, кой от двамата е той? Сивата. Черното. Да. Сиво е, бе, пич. Тъмно сиво. Това е тъмно черно. Това не е сиво, да. Да, това само сиво не е. Какво става се? Колата не върви. И моята не върви, моята тотално изпушила. Гледай път тя злата глупка работите отзад. Близнаците нека дърни. Фок са са тебе, това. Това купенце нещо... Ох, абе, защо ме буташ? Айде! Не, стига! Аре, бе, запушете го! Не можем! Абе, сега не беше ненормални! Ама вие напрошо ме тролите! Гоня, защо? Напред това ще бъде хванем късето, не мене! Монстър е! Така! Ти си ще го панеш и го убия! Не знам, ама един от вас първо ме буташе, за да не завивам наляво и след това директно ме изхвърли от бъдито. А, взриви кола! Абе, зави бе, нека дърник сляп! Взриви кола, жълта! Да, взриви моята. Колата ми е толкова унищожена, че не мога да карам вече. Ето го! Зави на дясно. Трябва да го убием. Под някакво... О, брат! Фокс, така, може да го завърти лекичко. Направи му пит маневра, са телета една кола. Аз мога ли? Опа. Можеш. Какво се бъгна това, тебе? Просто внимавай, да не го удариш, да не го удариш. Леле. Аз като си извада и пистолет. Оф, разбира се, че ще завия на грешната. Към бургер шота, на бургер шота сме. Колата на бъргър шота нещо я няма обаче. Не стига ти бот, бе! Колата на бъргър шота я няма. Бях път там е. Какво казваш, бургере? Там е. Ама, в този бот сега нека. Това скритото ли? Ти не можеш директно да гръмнеш. Не можеш още. Там Васе не знам. Да, аз знам, че не мога да гръмна, ама аз я виждам. А не и в гаражчето. Единствено ли каза, че не е нужно да взривяваш от пътя? Да, де, но тя не е в гаража. Не е вярно. Значи е в гаража. Там е. Не, там е. Там е, да. Аз потвържам. А, Васето пак е на бургершота. А, дяс, наляво. Преди бургершота, наляво. Добре. Колата ми ще държи дъно, това си го се движа. Към плажа е, зави наляво. Васил е по-бързо от мен, защото в момента, който завия, аз не мога да кажа. Аз съм по-бързо от мен в поко. Малката уличка, улицата преди плажа, заклещи се в малката уличка. Ей, мостър, ей! Бургера, не съжалявам, брат, ама баба, това не мога да завие. Мерси, бол, че полицаят ме пусна. Васето е на улицата преди плажа. Ее, той какво се носи през това тебе, брат? Е, полица! Ай, чао! Няма тебе! Ти толкова огромен, леле! Държи го! Просто знаеш, че тук що се убие с тебето! Държи го! Аз имам всеки бомба в ръката обаче! Ще убива се! Аз не мога да бъде! Браво, чилото, браво! Успях да взривя 3 от уж 4 кули, но в последствие се оказа, че последната кола беше изчезнала. Така че взривил съм всичко, което е възможно. За жалост, последната престрелка не стана толкова епична, защото ме халосаха по главата и умрях. Вече съм измислил идеята за следващата клиница, така че ако искате да я гледате възможно най-скоро, пръстете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!